Блич е едно от най-емблематичните анимета в историята. Soul Reaper, Банкай, Бада злодеи. Но днес ще ти разкажа нещо, което може да те изкара извън кожата ти. Блич не заслужава да е в голямата тройка. Спокойно, не пари за напакото още. Не казвам, че е лошо, казвам, че не остаря добре. Ако излизаше днес, щеш ли да надвие Black Clover? Съмнявам се. И сега ще дам 5 причини защо. Но преди това, дай един лайк, абонирай се. Безплатно. На пето място идва потенциалът. Започнем с едно основно нещо. Блич имаше абсолютно всичко, за да стане част от голямата тройка. Стилна графика, запомнящи се герои и силна история. Но има един голям проблем. Анимето не успя да запази това качество в дългосрочен план. Първата арка Soul Society беше перфектна. Интригуваща, драматична, с адски зареждаща атмосфера. Но след нея нещата не продължиха така. Първо Хоута, после Аранкарари, после Фулбрингари. И всичко това сякаш е написано понеделник сутрин с Мърхмурук. Макар и да имаше много добри битки. Всеки път, когато Ичиго изглеждаше на ръба, той просто отключваше нова сила и ситуацията се оправяше. Когато сравняваш това с Наруто или One Piece, виждаш, че те имат по-силна вътрешна дъга. Там героите не само се развиват, а и преминават през явни изпитания. Обаче не споря, че Блич са най-щупените от големите три. На четвърто място идват повторенията. Блич затъна в повторяеми схеми. Представи си, че ти си фен на анимето и всяка битка е едно и също. Врагът започва силно, Ичиго е слаб или в началото е несигурен. Той тренира и намира нова сила. След това той побеждава врага с тази сила. Звучи ли ви познато? Да, това е всяка битка в Блич. То почти всяко аниме е такова по принцип. Проблемът тук е, че всяка голяма битка беше предсказуема. В това, което би трябвало да бъде наистина предната ситуация, всичко бе сведено в новата форма. Наруто преминава през години тренировки, лични битки и разочарования, които изграждат като личност. Лови следва мечтата си за свободата, докато Ичиго после търси нови сили за всяко ново препятствие. На трето място идват филърите. Това е дума, която всеки фен на Блич се е молил да не чува. Над 160 филър епизода. Какъв е смисъл от това? Това са 45% от анимето. Кога за последно си видял филъри, които да добавят нещо сериозно към историята? Почти никога. Те не само забавят темпото, а убиват и емоция. Това е също като в Наруто. Средата на битката Кагуя срещу Тим 7 и оп, историята натачи за 50 път в рамките на цялата война. В един момент, в който трябваше да има дълбочина, губи всякаква тежест и значимост. А за Блич това е огромен проблем. Не само, че филърите са много, но някои идват в най-лошия възможен момент. Точно като е най-интересно. Даваме един пример. Преди битката с Айзен, бам! Нека видим как зампактата се почиват на плажа, а другите се строят замъзи. На второ място идват героите. Блич е анимето с най-яките визуални проектирани герои. Всеки капитан, всеки еспада, всеки персонаж има грандиозен дизайн, който те кара да искаш да видиш повече от тях. За какво прави Блич с този потенциал? Проблемът е, че много герои не се развиват, просто стоят там. Чат беше създаден за да бъде този готин, мълчалив герой, който е супер силен, но след време изчезне. Ама все пак ще остане един от най-добрите в Блич. Ишида. Невероятно интересен като Куинши, но в крайна сметка само мълчи и наблюдава. Орихиме. Изключителен потенциал, но тя стана просто гледачка за Ичиго. Да, имаше моменти, в които някои герои показваха развитие, но тези моменти бяха ограничени. Тях нямаше никаква дълбочина. Това е огромен проблем, когато сравняваш Блич с други анимета като Наруто, което наистина развива персонажите си до последната им част. На първо място се нарежда финалът. Това може би е най-голямата причина, приключението просто спря по средата. Когато Блич стигна до последната си част от мангата, хилядолетната кръвна война, много фенове очакваха страхотен завършек, който ще отвори нови възможности. Но вместо това има прибързан край с истории и битки, които не се усещат завършени. Нищо, че край още не е излязъл анимиран, те направиха 15 часа тия хора. Само си помислете, мангата беше прекратена в паника. Рейтингите паднаха, а редакторите почнаха да натискат. А сега идва ред на... Когато чуеш Блич, веднага се сещаш за Soul Society, Hueco Mundo и малко по-късно Вандерай. Три свята, всеки с различна атмосфера и потенциал за изграждане на митология. Но се представи колко всъщност научаваме за тях. Soul Society. Разбираме малко за благородническите семейства, капитаните и 13 дивизии. Но светът извън централния град почти не съществува. Как живеят обикновените души, има ли политика, а култура? А Hueco Mundo буквално пустиня. Бял небе, бял пясък и един замък в средата. Цял свят пълен с Аранкарари, а ти не знаеш почти нищо за живота им. Освен че Айзен е шефът и че им дал маски. Има ли бунтове? Имат ли някакво общество? После за финала на анимето, преди да след цели 11 години, бам! Някакви си фулбрингари. А за Вандерай, ако не сте чели мангата, няма да разберете почти нищо. Куинщата са представени почти като шефски антагонисти. Между що воюват, какви са инвярванията, какво ги движи освен мразда към Soul Reapers. Сравни това с One Piece. Светът там е като жив организъм. Островите, културите, расите, политиката, историята, всичко има значение. В Блич светът е просто фон, непълнокръвен свят, който те кара да се потопиш. И сега какъв е изводът? Блич е легенда, няма съмнение, но легендата не означава съвършенство. Това е аниме на времето си и много от нас го обичат. Не заради това, което е днес, а заради това, което беше за нас тогава. Не ме разберете погрешно. Тези, които не са гледали Блич, не ви насърчавам да не го гледате. Гледайте го, заслужава
нагласи, но за мен то се остава на последно място от големите три. Кажи ми в коментарите дали Блич заслужава място в големата тройка днес. Ако това видео ти е харесало и искаш още такива, удари лайк и subscribe. До следващия път и може да видиш това видео тук.